Показвам ви най-новата ми вечерна рутина с два продукта от BioBliss. Първият е околоочния контур от BioBliss. Той е на базата на хиалуронова киселина и биологични активни съставки. Предпазва от появата на бръчки, а кожата около очите става мека и сияйна. Освен това, съдържа 99,47% натурални съставки, от което нашите кожи се нуждаят. Ефектът е страхотен. След околоочния контур следва крем от серията хиалуронова киселина, отново от BioBliss. Той се грижи за признаците на стареене, дехидратация, липса на хранителни вещества, бръчки и неравномерна текстура на кожата. Хидратира кожата ми незабавно, а на сутринта тя е по-красива от всякога. И отново е с 99,47% натурални съставки. Само погледнете колко е свежа кожата ми. А сега посетете сайтът на BioBliss и се здобийте с тези вълшебни продукти.